От днес до неделя Ямбол заживява с настроението и емоцията на традиционния международен маскераден фестивал Кукерландия. Това е 21-то поредно издание на ежегодния празник. Началото поставиха детските кукерски групи от детските градини и училищата в общините Ямбол и Тунджа. На сцената край Безистена, в празника, наречен Аз съм кукерче, се представиха 15 детски състави. Хайде, Боже, помозе! Бог напречи ни кучи да напълним бъчвата със своя вино! Кушахте със сажета! Много деца се събраха и в творческите работилници край сцената. Майстори на кукерски маски и на шевици от региона показаха тънкостите от своя занаят. На първо място имам огромно желание да се занимавам с това. След това, по времето, когато почнах да правя цървули, това беше най-сложната част от кукерския костюм. И заради това реших, че трябва някой да ги изработва. За радост, случиха се нещата и вече толкова години. Занята го започнахме с дядо ми, мир на праха му. И така, главно, ако трябва да кажа, че някой ми е научил, това е той, дядо ми. Маските от кабеле са красиви, уликотени, създадени с много огромно желание за запазване на българското. Най-важното е човек да има любов. Има ли любов, всичко се получава. Трудоемко е, защото започваме от скелета на маската или по-точно от рамката, която основава физиономията на маската. Започва с заварката, метала, който е шината или на рамениците. Като цяло маската се оформя от метала и след това вече се налага кожата и рогата. Материалите са метал, овчи кожи, може и биволски. В едната маска имам биволска кожа, която е много трудно обработваема, но все пак аз съм я наложил. Заешка кожа, лисича кожа, козе кожа. Това са материалите и дървото преобладава в някои от маските. Предстоят изложби, конкурси по приложно изкуство, представяне на нова сребърна монета на Българската народна банка с мотиви от кукерските игри в Ямболско. Късно следобед в петък е карнавалното шествие на кукерските групи и официалното откриване на международния фестивал Кукерландия 2020, който продължава до неделя. Очаква се да се включат повече от 50 маскарадни групи от страната и чужбина.